И ако се сравни примерно днешното състояние на нещата с преди една година, какво беше положението на нещата преди една година? Нещата са много по-различни. Спомням си времето преди финансовата криза. Спомням си тогава как всички политици, които искаха да станат нещо в националната политика, те всички се стремяха към това да имат глас в Европа. Те имаха свое становище, но имаше криза. И тогава Европейския съюз беше принуден да се справя с много големи предизвикателства. Предизвикателства, които се отнасяха и за всички цветове, ако щете, за всички въпроси, свързани с европейската интеграция. Различни пакети, които бяхме предоставили на отделни страни, които не биха могли да оцелеят без тях, се оказаха много популярни. Но онези политици, които искаха много да се занимават изключително с европейските въпроси, не успяха да направят това. Всъщност, реалността беше друга. Всъщност, никой не защитаваше интеграцията. Имаше само хора, които критикуваха на такива публични дебати, като този. След това дойде Брекзит. И трябва да ви кажа, че собствеността, авторството на правителствата, авторството на гражданите се оказа на много ниско ниво. Видяхме какво се случва, видяхме какво стана на изборите в щатите, видяхме как се появиха лъжливите новини и отрицателното влияние на тези новини, видяхме какво става във Франция, видяхме колко проблеми има в законността и правовата държава в различните страни. Освен това, миграцията е много голямо предизвикателство към нас. Има една контрреакция, има отпор от страна на правителства, от страна главно на гражданите, може би. И мои колеги споделиха с мен своето становище. Обикновените граждани, например, започват да мислят, че стига толкова. До тук повече няма да приемаме нищо. И те започват да защитават това, което смятат за ценно, това, което харесват в Европа, ценностите в Европа. Прозрачността, законността, вътрешния пазар, солидарността, кохезионната политика. Тоест, всичко свързано с ценностите на Европа. Тоест, това е нещо като аларма, която кара хората да се събудят и да заемат позиция. Много от нас очакват, че като че ли се намираме сред много голяма трансформация, която ще настъпи през есента на тази година. Аз мисля, че много европейски граждани очакват от Европейската комисия, от Европа да направи много повече в областта на отбраната. Освен това, економическия и валутен съюз е далеч от перфектен. Има какво да се прави там. Трябва да се направи повече по отношение на стабилността. Разбира се, трябва да мислим и за европейския бюджет, защото знаем, че ще се получи в новата рамка, ще има много голяма дупка, казано меко. Тоест, тези въпроси трябва да бъдат обсъждани с гражданите. Много повече, отколкото сме ги обсъждали досега. След няколко месеца ми се струва, че ще има много повече хора, отколкото днес, които ще смятат, че Европейския съюз трябва да се развива въз основа на ценностите. Разбира се, тук не трябва да дублираме усилията си с НАТО и това не е всъщност нещо, което ни притеснява. Притеснителното е, че в момента всяка държава работи за себе си и ние 28 пъти дублираме едно и също усилие. Да кажем, една държава иска да си купи сателит, който струва 20 милиона евро. Съседната държава също си купува сателит на тази цена. Защо да не намерим начин за финансиране, който ще позволи на държавите членки съвместно да правят такива инвестиции, да кажем да купят 10 сателита, които да обслужват нуждите на всички тези държави? Или в един момент тези държави членки решават, че нямаме нужда от 10 сателита. Можем и с 5 да се справим, ако ги използваме
общо, заедно. Вторият аспект, както казах, е политическият аспект. Господинът попита как можем да гарантираме единство на становищата в областта на отбраната. Да, имаме различаващите становища, но като цяло се вижда една засилена готовност да си сътрудничим много повече, отколкото преди. И текстовете в нашето законодателство, в договорите, позволяват на държавите да се коалират помежду си в области като управлението на кризи и във всяка една област, свързана с отбраната. Днес имах възможността да говоря с вашият премиер и това, което му казах, съм го казвал и на много други, а именно, не дайте да подценявате ролята на вашата държава в активното сътрудничество на ниво Европа. Да, има държави, които са по-готови да се придвижат по-бързо напред и да си взаимодействат, други по-малко, но така не, че всички сме в една лодка. Добре, съвсем накратко. Както казах няколко пъти вече, аз очаквам сътрудничество по зарано отбраната да се развива много бързо. Не съм сигурен каква форма ще бъде то, но аз съм сигурен, че много държави членки желаят това. Най-напред ще се създадат постоянни структури за управление на кризите. Изглежда, че много държави членки също са заинтересовани от създаване на постоянни структури за сътрудничество в областта на киберсигурността. На трето място киберотбрана. Четвърто, трябва да засилим сътрудничеството в различните средства за отбрана. Както говорихме вече, за това вие сте прави, няма какво да се говори повече. Но вярно е, че е трудно. Ние много тясно си сътрудничим с НАТО и това трябва да се спомене. НАТО ни сътрудничи много. НАТО е основният източник на териториална защита на повечето от членовете на Европейския съюз. Обаче, ако има добавена стойност в някои други области, аз вече споменах някои. Моето лично мнение е, че би било много полезно да се създаде обща европейска отбрана, включително и с членките на европейските членки на НАТО. Може би това не е много реално. Може би било препятствие към сътрудничеството.